Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Съседа, където ще бъдем в неговата нова къща. Така че ако желаете да гледате още клипове в тази къща, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така днес от 16:00 или в този момент, когато качвам клипа, съм наживо във Facebook страницата ми, където ще игра GTA 5 онлайн с вас, така че ако желаете, може да дойдете и да разберете как, а по-късно ще играем GTA 5 ролплей, като сме си планирали да отвлечем един бакшиш, защото знаете, че вчера малко се позаяждаха с нас, тъй че елате на стрима, за да разберете какво ще се случи, а сега приятно гледане. Is this love? Is this love? Къде си? Къде си? Кой мърда тая чаша, брат, седно му е за последно, бе. Седно получавам инфаркт, брат. Се опитва да си глътне последна чаша, брат. Монстра, не беше ги прогониш! Не! Целта! Той се смееше, брат! Чери го какво каза и той каза бля. Брат, вие сте... от аутисти по-големи аутисти. Аз съм Кидо. Абе това не си ли първата карта, бе? What? Ай, смъртваме! Тук е малко изкрипе, бе. Си още бля, така смърт. Чакай, намери ключ! Някой намери ключ. Колкото и бе, брат ми. Кой си ти, бе? А, то ме бие! Някой ме бие! Къде бе? Къде? Чакай. Елате в центъра. Елате да се съберем. Заедно. А, Васе? Така, тримата. Елате насам. Имам карта. Знаеш как знам, че си ти? Знаеш как знам, че си ти съседа? Чакай, мъкни. Как знаеш? Как знам, че си ти съседа? А, кой е това тук, бе? Това е там за съседа. Чуй ме, не знаеш как работи. What? Мале! Това е моя шкаф, аз живея вътре. Живей, елате нагоре. Някой да го отвори шкафа. Не го следвай тебе, намерих карта. Аз се бах. Как няма, бе, ще ме следваш. Елате насам. Монстър е! Това е новата карта. Бас, яко направената. Ще се върнете ли долу, моля ви се, защото не мога, не знам как да се кача. Втори левел карта, първи левел карта. Тихи, да ти дохте, бе. И аз намерих втори левел. Аз съм между горнята. Аз си уши се опита да му. Тук има кетчуп. Леле, човек при мен! Човек при мен! Аз съм аз. Добре. Аз съм аз. Ела. Така. Не бе, стига сте ме били, ей! Мога да се качим нагоре, изчакайте! Аре, уди! Я? Абе, колко много карти имате? Хладилника, хладилника. Не, няма да можем, много е високо, това е за идване. Кво стана, бе, кво настъпих? Елате насам! А, толкова да сте болъци! Това е отворено... И гледай как игнорира, брат. Нагоре! Гледайте го! То всичко е отворено! Бля, бля, бля! Нали знаем кой е си бе блякал? Да, ти си! Да, точно аз съм. Дете не ще те да се върнете, брат, чоп се загубих. Аха! А, яйце! Яйце намерих! Яйце, и си го взех? Не му давайте яйцето. Дайте надолу! Ох бе, разбихте ми главата! Надолу, аз значи се качвам. Някой не спира да хвърля лепило. Не знам, ама... Още едно яйце! Си го взема. Трети левел карта за първият етаж, защо? Явно има ключ там. О, от тук излизаме. Аре, бе, сега. Я да видим. Еми, излизай. Да. Мале, тя къща е толкова променен. На външен вид всъщност е горе-долу еднаква. Ама отвътре... В момента разгледах доста добре, че не е същата. Аз ви изгубих, аз съм при колата. И аз идвам към колата. Ей, шибам прозорец, чупи се бе да ти. Тук какво има, я да видим. Има някакъв. Shadow Fox, това ти ли си? Майко, стресваме. Не знам до колата съм. Аз съм в кухнята. А, така аз ви изгубих. Така... Яйце! Отивам към... О, гараж. Чакай. Абе, тук изобщо ключове, има ли? Съсира, съсира, кур! Помощ! Елате на центъра, бързо, бързо, бързо! На центъра съм! Помощ! На центъра съм! Аз съм на центъра.
Идва момчета. Удри го! Умря! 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 Така! Коцена... Чакай. Ела надолу! Коцена надолу, бе! Къде надолу? Къде надолу? Къде надолу? Никой няма да излиза, бе, брат! Откъде си взел чука? Защото на снимката, която виждам, има чук. Така, намерих... карта. Чух някой да се трансформира. Аз да още една карта. Добре, имам две карти, Коце, ла. Аз имам двойка карта. Коце, насам. Това не може да бъде отворено. Аз ще го шивам готово с чука. Елата навън. Добре, го сире ти къде? Абе. Добре, бе, вие бавни ли сте? Къде отидохте? Ти си ли от очилата, бе? Ето ме, бе, Shadow Fox, брат, вървете зад мен, аз съм с картите. Какво седите на едно място? Герей! А, ти си брейв ли, бе? Брат, викам, че си очилатя. Аз винаги съм брейв. Айде! Кажем, аз виждам... Насам. Снимка, не насам. Където има работна маса и чук върху. О, тая количка искам да я карам. Това е на третия етаж. Ей, гаража ни го няма. Чакай, влезте. Абе, брат, как така един ключ не сме от... Чувам нещо! А, чух нещо. Къде? Има. Къде си чул? Чакай. Тук трябваше да има или... Тук трябва да има или карта или ключ. Ама, отдалече. А, отдалече ли? Добре, излизай, Shadow Fox. Тук се чу някъде отгоре, може би. Айде нагоре. Стойте заедно обаче. Ми вие ме изчакахте, къде? Монстре, ти си играе. А, натам отворено, елате. Елате насам. Много е объркана. А, модел на къщата. Така. А! Е, тук имаше първи левел. Втори левел, втори левел карта. Ключ! Ключ! Жълт ключ! Хора, помощ! Добре! Васити ли си тул с картата? Да! Чакай, Коце, виж! Значи монстър е до мене. Тук има някакъв шкаф. Ключ! Карта, вземи я! Две карти, Коце! Две карти, втори лево, вземи! Това са седа ли? Ето ни, бе, ето ни! Яйце! Това какво е? Втори левел. Добре. Ела, Фокс. За тебе съм, Фокс. Не, това не си ти. Не ми го. Върни ми го. Моментално. Казата ми я върни. А, яйце. Вземам си го. Добре, брат. Ама ми кача как се върни. Това ключ не ми става. Не ми трябва. Спасихте. Добре, найс. Аз съм главната са. Помощ, секто съм влепил. Да, ела. Така, о! Здравейте! Не бе, това сме ние! Елате! Чайте! Втори левел! Къде не сме ходили? Ми не знам къде не сме ходили! Дайте нагоре да ходим! Поправим тук още! Ма трябва ни трети левел карта! Тук е лево да се полегна малко! Не, ни трябва само трети! Ама, това не ни трябва трети левел! А, каква е тази димка, бе? Каква е тази димка? Ааа, това ми взима кръв, бе! Не влизай, не влизай, лана сам! Чакай малко, кой е това? Да, ела! Ето някой е отворил вратата тук. А, тук има кирил. Съседа, Васи! Аз се отворих тук. Аз се отворих тук. Къде? Удри, стой! Удри, бяга! Удри го тус. Къде сте? Къде отиде? Не, бе, Коце, не скачи, бе, Коце, бе! Къде си? Къде си? Отвънка падна. Ето, мала си. Обърни, абе, не, обърни се, бе. Тук пак се задими. Да, много тъпа карта, бе, тук няма нищо. А! А! Е, какво ще правиш отвън? Еми ще се качим пак. Еми айла? Малек, колко е различна тази карта, нищо не знам. Дай да намерим, Марек. Така. Опа. А, яйце. Брате, то се сет къде се скрил, бе. Още едно яйце. Ти яйца май дават пари. Ключ! Ключ! Намери ключ! Трети лео карта! Аз почвам да играя детектив, брат, защото така и начин. Аз намерих ключ. Аз намерих два ключа! Колко сини трябват? Два. Два сини. Сега не трябват само червени. Е, брат, намерих два сини! Така. Какви... Какви ключове ни трябват? Не знам. Аз съм при гаргата. Така. Ей, тука някъде трябва да има ключ, Шарфокса. Ей, тука. Аре, бе!
Добре, че го му така. Ау. Колко ни остават още? Два. Мале, ако знаете каква стая открих! Още два червени ни трябва. Аз имам баскетболна топка. Нещо се отвори! Още на гарга. На горния етаж. Аз съм тук, аз съм тук! Ти си труп, не си тук. Претърсвам обаче. Видях къде там трябва да има ключ. Знам къде има ключ. Няма... Ау, там. Абе, аз съм аутист, бе! Е, чак сега ли го разбра? Не, ама ти явно не знаеш. Чиния... Тук няма нищо. Действие. Махнете се, аз ще ги отворите неща. Махайте се. Мале... Ама чакай добре малко, аз хубаво дойдам до тук, къде, на къде сега? Как сега да се кача догоре? А ето, намерих. Това е яко. А! Здравей. Не това. Няма видим. Могнете ми да си направя... What? Как се качва там горе обаче? Той там има някакви неща. О, чакай, чакай, май видях как може да стигне до там. Да! Опа! Ага. О, доста по-трудно е направено. Но ми харесва. Съседа сигурно има някоя 3 лева карта, за това не може да наймиш. Яйце. Още едно яйце. А, 3 лева карта. Имаше една. Зелия Shadow Fox. Не, къде? Е, как не си я взел, бе, чакай. Ето го, намерих, намерих картата. Мале... Изчакай. Така, ние сме на третото ниво. Така... Ръчка. И тя какво ще направи? Охо-хо-хо-хо-хо! Някой не дойде в банята да ме настъпи. Това па се заклещи. Чакай. Чакай. Сега ще я дръпна и ще дойде бързо. What? Чакай, то, ти можеш да отидеш надясно? Да, да, стой, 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 преди да дърпаш. Още едно яйце. А тук има много яйца, между другото. Още една трети лео карта. Не знам. Чакай. Някой би битка, между другото, тука. Добре, трябва да го вдигнеш, трябва да го вдигнеш. Чакай. Мога ли да стигна? Стой. Не, май няма да стигнеш. Я вдигни. Ма няма да стигнеш. Нищо, аз ще се кача. Млъкни, бе. Кой те кара да оставаш в туалетната? Ама, стъкнах се там. Аааа, то хубаво. Айде, Васе, ми не знам. Тук няма откъде да се мине. Аааа, странно. Чакай. Добре, интересно, как се стига до... Стой! Я вече дали не можеш да заобиколиш. Айде, чувам някой близо тук. Не, аз го пробвам това. Пробва ли го? А това за какво е сложено? Не знам, му крас. Ето това тук. На най-долния етаж. Червен ключ! Айде! Съкровище мое! А, ето някой мина покрай мен, помощ! Женската или мъжката туалетна си? Еми, някаква си там. Не виждам някаква си. Ама то ни трябва два ключа. Кой тос? Трябва ни два червени ключа. Сети ли си това? Помогни ми, затвори вратата. Абе така няма да стане, бе. Затвори вратата. А, някой беше хвърлил карта за втория етаж на земята. Добре, я да отворим. Елате. Ата загубих. Леле, още два червени ли? Два червени. Майко! Тук някой умрял в енерче. Ох, монстре! Направи нещо, моля ти се! Е, попочи. Свириш! Свирчо мръсен! Отивам с монстра да свиря.
О, безполезни сте! Я чай да пробвам. Кво има? Добре, браво! Пак се опитам да отида там, ако умра шанс. А, браво! Кво има там? Айде, какво се напъкаш ести? Браво, бе! Айде, скачай! Дадов ти, бе. Добре, скачай насам, държате! Не умра тук. Добре. Айде към изхода, браво! Защо си знали, че ще има нещо там? Преди да потеглим, имаме да свършим една работа. Аз също имам да свърша една работа, да ги убият те, за да нас брат да свират най-накрая. Брати ми! Давай, тръгвай си! Знаеш какво затвори я? Отивай да отключиш, аз ще ги държа тук да не излязат. Добре. Ама ако взема нещо, което да ги удрам. Няма да ги бягат. Те бягат. Аз няма да отключа, аз няма да отключа. Аз няма да отключа. Бягат ми. Къде се скрихте сега? Айде! Гледай сега как няма да избягат. Да, затворих вратата. Гледай ги сега колко са зле! Само гледай! Ей, намериха го, бе! Твари мръсни! С аксията. Трябваше да я бъгна. Трябваше да я бъгна с нещо. Ох! Аз съм със сет, брат! Бягайте. Някой даде супер буст. Да, съм знам. Съм аз, да? Да, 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 ела тук, ела тук, няма да бегаш. Така. Монстър е, не такива думи! Ама ако така как ги казвам, може, брат, аз... Не, не може. Така. Ма вие сега се криете ли, мишки? Картичка. Кон се ти си мой. Не, не, що затвори бе, олибофрен. Мале, че сте лигави. А това всичко е претърсено тука. Да, аз винаги съм брейв. Така, първи лео карта. Първи вземи я. Давай нагоре. То всичко е претърсено тук. Ох, мале. Ама тук всичко е за втория етаж. Да, знам. И за трети има тук. Аааа... Не, не, това е буст от човек. Абе, този защо не... Той има така съм на куче, брат. Добре, ела, монстър ги че се попърне. Ей, ей, ей! Помощ, монстър е съсед! Помощ! Аха, кажи, брат, браво на те. Но съм бях сигурно в началото. Аз съм смешка да остана с кучето да си го убия. Да ти дъпя клон, брат. Да, мерси, че сега че знаете какво съм. Сега не сгубих, Васил. Взех доста важни неща, ключ и карта. Аз пътих да монстър е просто едно смешно. Ето, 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 аз съм, аз съм, аз съм, ела. Хора, има, има, има ключ тук, виждам, има ключ където е в коридора. Ето, Васил, обърни се зад тебе, има ключ в шкафа, в шкафа. Няма. Подсяка не тролна. Помощ! Какво? Помощ ли се? Подсяка защо не тролна? Ами, така. What the fuck е та врата, дебело? Ако няма го хвани... Абе, монстър е, хвани го! Монстър е. Ти ще го ушли. Не, ти.
На какво се смеете? На нищо. Нищо. Намерих старата, в която трябваше да бъде причон. Но ми хареса, който как издаде, а всъщност трябваше да не казва нищо, защото си губих самотно. Там да така. One battle, да видим. Jesus, къде си, Jesus-е? Имаш ли пари? Не, нямам! Млъкни, бе! Млъкни! И парите, ще ми свършат на мен. Еми да ти свършват. Опа, още нещо отворено. Оранжево. Остави оранжево, майко. Здравейте. Давам босе. Дам! Не знам дали помниш, ама монстъра е брейк. Да, знам. Аха, дай спойлери още. А чакай, не свали шкафа, бе! Ема. Мишка такава! Плъх! Така. То тук е претърсено ли, бе? Как монстър си гледа камерите? Така. Добре, браво, момчета. Монстър е, защо? Така, да видим насам. Не знам, да видя какво прави това. Но ги видях къде са, имам преди... радар. Плинен радар. Тук нямаше ключ май, надявам се сега да има. Аз не знам какво остава. Монстър е? Каква ли съхнала? Така, айде да видим насам. Ох, паднах. Ще успея ли от тук, да. Няма нищо. Насам също. Този някъде е седи на едно място, нали? Мишката. Да. Да, скрил се. Така, мам, да дръпна туи. Охо, те отвориха вратата. Абе, човек, за какво? Видях го тоя! Видях го! Не, аз умрях. Умри! Умри, твар мръсна! Бързо, разбий вратата! Разбий вратата, аз съм умрял. Айде, монстре, патувай! Твар! GG. Вау, за първи път на тази нова карта наистина е доста по-различна и шантава, но и двата пъти успяхме да се измъкнем. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!